Ето, зад нас вече остава Европа. Лека по лека се придвижваме към направлението в азиатската част, Малазия или надолу. Стоманите крака, стоманите коли, и стоманите въжета. Летени стомани въжета, особено тези големите, които са средата. Телевизионната. Три платна в едно направление, както се движим, дами и господа, както виждате. Три платна в противоположно. Дясно вече единия край на пролива, който се покрива и свърза с Мраморно море. И там отдалече се виждат принците. Гледахте го днеска, да, Мраморно море. В римско и византийско време го наричат Пропронос. Ето е най-високата точка от тази точка по средата на моста. От повърхността на водата на Босфора е 65 метра височина. И вляво ще видите в същото време вторият мост. По името на Фатих Султан Мехмед II. Той е 93-та година построен.